Здравейте, TIKTOK творци! През последните месеци TIKTOK въведе редица нови функции и промени, които ще ви помогнат да създавате по-качествени видеа и да монетизирате вашето творчество. В това видео ще разгледаме най-важните нововъведения и ще ви дадем съвети как да ги използвате. TIKTOK Shop, една от най-значимите новости е TIKTOK Shop. Сега можете да продавате продукти директно чрез платформата. Интеграцията с популярни системи за електронна търговия ви дава нови начини да печелите от вашата аудитория. Подобрен алгоритъм за препоръки, TIKTOK непрекъснато усъвършенства своя алгоритъм за препоръки, за да предоставя по-релевантно съдържание на потребителите. Това означава, че вашите видеа могат да достигнат до по-широка аудитория, ако са качествени и ангажиращи. Функция за планиране на публикации. Новата функция за планиране на публикации ви позволява да планирате и автоматично публикувате видеа в определено време. Това улеснява управлението на съдържанието и повишава ефективността. Поддръжка за по-дълги видеоклипове. TIKTOK вече позволява качването на видеоклипове с дължина до 10 минути. Това ви дава повече гъвкавост и възможности да изразите своите идеи. Монетизация. TIKTOK предлага няколко начина за монетизация на съдържанието. Creator Fund – финансова подкрепа на базата на прегледите и ангажираността на видеята ви. Live Gifts – виртуални подаръци по време на живи предавания, които можете да обмените за реални пари. Брандирани партньорства и спонсорства – сътрудничества с марки за брандирани видеа. Продажба на продукти. С TIKTOK Shop можете да продавате свои продукти или да препоръчвате продукти на други марки. Нови функции за създаване на видео. Green Screen – заменете фона на видеото си с всяко изображение или видео. AR Effects – добавяне на интерактивни елементи към видеята. Text-to-Speech – преобразува написан текст в аудио. Voice Effects – различни гласови ефекти. Duet и Stitch – създаване на видеа, включващи съдържание от други потребители. Нови видеоефекти. Transition Effects – улесняват преминаването между различни сцени във видеото. Beauty Mode – автоматично подобрява външния вид на потребителя. Slow Motion и TIME – заснемане на видеа в забавен кадър или ускорено видео. Visual Effects – разнообразие от ефекти като искри, дим и огън. Съвети за създаване на качествено съдържание. 1. Експериментирайте, използвайте различни ефекти и функции. 2. Следвайте трендовете, включете популярни ефекти и функции. 3. Бъдете креативни, използвайте ефектите и функциите по нестандартни начини. Създаване на успешен акаунт. 1. Създаване на акаунт, регистрация, настройки на профила. 2. Изследване и подготовка, анализ на конкуренцията, източници на информация. 3. Създаване на съдържание, планиране, производство на съдържание. 4. Взаимодействие и ангажираност, отговаряйте на коментари и съобщения, колаборации с други създатели. 5. Анализ и оптимизация, проследяване на резултатите, оптимизация. 6. Промоция и растеж, социални мрежи, реклама. С тези нови функции и съвети ще можете да създавате още по-креативни и ангажиращи видеа. Не забравяйте да експериментирате и да бъдете креативни. Успех!